Здравейте, приятели! От EasyPay и MasterCard се свързаха с мен да ви кажа нещо много важно. Как да не се хващате на финансовите измами в интернет пространството, по социалните мрежи. От мен да знаете, има едно основно правило. Ако нещо звучи прекалено хубаво, то най-вероятно е лъжа. Първо, много е важно да можем да разпознаем кой ни мисли лошото, злото или така както се казва, гледа да ни бръкне в портфела без да ни даде нищо. Това обикновено са профили с малко последователи. Пишат ви налично, че отваряйте си очите, защото измамниците са навсякъде в интернет. Никога не дайте се споделя номерата на картите, пин-кодовете си, паролите си, които ги притежавате вие. Нали, трябва само вие да си ги знаете това нещо. Абсолютно никоя институция няма да ви ги поиска налично. Ако ви звънат по телефоните с такива намерения, спам номера, не вдигайте, защото е потенциална измама. И последно, но не на последно място, има сайтове, които могат да ни вземат парите без да ни пратят абсолютно нищо. Аз, например, за да разбера дали е измама това нещо, което искам да купя или да такова, чета коментари, нали, 5-6 коментара, нещо труда да четем такова, за да може да разберем, да видим сайта дали се струва или не. Запомнете едно, никой не се грижи за вашите пари, освен вас самите. Затова не се доверяйте и не вземайте прибързани решения.